Сега ще продължим с една тема, която вълнува хиляди мъже. Това са онези много неприятни моменти, които огледалото почва да показва, как да кажа, малко повече чело, отколкото бихме искали, но в днешно време решения се оказа, че има и са впечатляващи. Да, наш следващ гост е жена, която поставя България на световната карта на естетиката. Тя е сред топ 10 Permanent Makeup Stylists в света, според международните награди ABA 2025 в Барселона. Работи в София, развива собствено студио, учи, пътува и усъвършенства техники, които връщат самочувствието на стотици клиенти. Ето сега днес ще си говорим именно за една от тези техники, SMP или микропигментация на скалпа. Това е метод, който възстановява вида на естествената коса при мъже с започнало така паразитяване, ще да кажа. Махане на алопеция. При нас е Габриела Карчина, специалист по перманентен грим и човекът, който помага на много мъже буквално да върнат самочувствието си обратно на главата. Здравей, Габи. Здравей. Сега като казахме микропигментация, аз веднага си представям, че ще се татуираме като нашия модел тук, но не говорим за това. Не. Кажи за какво говорим. Всъщност микропигментацията на скалп представлява по-скоро пресъздаването на бол-косъм, така да кажем, на косата. Подходяща както при хора, които са напълно, да кажем, без коса, така и за сгъстяване, както и за белези от трансплантация, между другото. Когато има присаждане на коса, знаете, че отзад остава един белег, който също може да бъде направен, така че да не си личи. Тоест, ние говорим в момента само за визуално решение. Абсолютно за визуално решение, което е моментално. Добре, сега жените, по-голямата част от аудиторията сигурно са чували за микропигментация, но на вежди, нали, нещо по лице. Перманентния грим ли, дето му казваш? Да, това същото ли е? Не точно. Тук метода всъщност на работа е по различен начин. Принципа, по който се имплантира пигмента, е по друг начин и пигмента, който се използва, е конкретно за тази процедура. Той не може да се използва, примерно, за вежди. Той е само за скалп. Той е по-силно наситен. Ама пак ли е като татуирането? Нещо влиза под кожата и остава там за дълго? Влиза, но да кажем, тук периода на издръжливост може да е между 2, 3, 4 години, зависимост от кожата на скалпа, тъй като при суха и нормално издържа по-дълго време. При мазна кожа, да кажем, по-рано би излезнал пигмент. Скалпа нормално да се омазнява. Да, но при всеки е различно. Добре, да си го и мием този скалп, нали, с шампуани. Препоръчително. Слава Богу. Така. Добре, на каква дълбочина влиза туш, мастил, каквото и да е? Колко разреза прави? В смисъл някакви такива? Да кажем, тъй като има значение в коя част на скалпа работим. В задната част иглата влиза по-надълбоко, средно около 1,2 мм. Напред вече влиза по-плитко около 0,8 мм, тъй като тук кожата е по-тънка в предната част. Така че зависимост от това къде се намирам на скалпа е различна дълбочината на иглата. Това е много болезнен процес ли? Не. Изобщо, Дани съм го правил, той може да сподели. Дани, здравей, ти имаш микрофон. Сега, ти защо го направи? Защо реши да се подложиш на СМП, SMP? Не знам, то просто... Не, притесни се, че почна да ти пада косата. То на всички ли пада, нали? Комплекс, малко като комплекс ми беше. Много по-добре стана, не си личи. Чакай сега, ти се видя една сутрин, реши, че тук, ето тази част ти се е дигнала повече. Чакай сега, той вече... Той е направен, като мисля, че някъде е около година и повече е минало, откакто съм го правил. Я се наведи малко сега. Гледайте сега. Ето насам. Обърни си, извиняй. Сега гледаме внимателно. Аз ще пипна малко, за да се уверя. Значи, тук все едно има косми. Обаче, вие ми казвате, че това всъщност е, как да кажа, микропигментирано. Точно и изглежда като да има коса. Така точно като на боли косъмчета. Невероятно. Добре, ама чакайте сега. Това предполага такава прическа. По този начин да го носим. Нереалистични очаквания има да изглежда като дълъг косъм, да кажем. Няма как да се получи. Добре, може ли да сгъсти просто? Абсолютно. При него имаме сгъстяване в цялата тази част. Не, има предвид, ако е по-дълъг косъм, няма да се вижда изобщо. Не би стояло добре при по-дълъг косъм. Прическата горе-долу 0 номер, първи номер. В такъв случай изглежда добре и закриване на белези. Тоест при мен, ако тук ми е тръгнало някакво петно, не може да ме покриеш. Да, с тази дълга коса не би било подходящо. Ти се беше наредил на пашката. Искам да се такова. Добре, няма значение. Дайте да гледаме как се случва процеса. Ето, той идва за пръв път и си казва, тук малко тръгна, например. И какво правим ние? Сега ще ми е много интересно да гледам. В случая... Аз ще ти връча купа след това. Да, благодаря.
Да кажем, че ако той идва за пръв път и има загуба на тази линия, аз първо ще го разчертая и бих си направила, нали, да си пусна чертеж, докъде ще го работя. Виж, тук се работи като архитектура. Абсолютно. Разбира се. Да. С всичко е Само, че тъй като той вече е направен, само че ще мине от тази Чертежа предполага пигмента. да нарисуваш, той да се види, да Да одобри, види да каже. линията предната. Тук предварително съм си направила пигмента, тъй като той се смесва. А той какъв е? На какви основи? Значи, предимно пак пигмент за микропигментация, по-силно карбоново наситен, за да може самият пигмент да задържи по-дълго време, като е разреден с дестилирана вода, но това си го направих предварително, за да не губим време. Чакай сега, Яни, разкажи за началото. Всъщност ти преди това правеше тази другата... Аз правя всичко, да. Чакай, това има игличка ли накрая? Да, всъщност това е Тя игличката. е толкова тънка. Виж я. С която се правят, да. Тя направо се не вижда. Тънка е. Да. Айде да гледаме сега. Ти какво правиш в момента? В момента си настройвам дълбочината на иглата, с която ще работя. Както казах. Как я виждаш изобщо? Ето я. Тя е толкова тънка, уважаеми зрители, нищо не виждате. Я сега топиш тук. Така, тук си взимам пигмента, Аз ще гледам отблизо какво с правиш. който ще работя. И вече започвам Кръв да ще кажем... тече ли? Не, Добре. абсолютно не. Ето, започваме. Тук ще Колега, направя- махнете се оттам. Ще гледаме вашия тил. Не, ми. Всъщност Боли ли те? процедурата Не. се изисква доста време. Една сесия трае между 2-3-4 часа, зависимост от това колко имаме като Ти си участник. каляваш нервите Няма по ли този каска? начин. Това е точка по точка. Ами, Каска да я сложиш и така едновременно Аз да го усещам като мандала, която си рисувам за успокоение. И всъщност Какво се вижда, бе, Надежда? Точки. Правим точки, точно както се рисува. микроточки. Ма кажи, че те боли, де. Не, Може ли да спрем само за секунда? Да, разбира се. Ако искате, може ли да се така да се леко да се завърти, за да може и зрителите гледаме. да видят това, което... Мога и от тази страна да направя. Ама... Да. Боже мили, на какво се... И горе-долу колко време издържате и ти? Като времетраене. Да, почивки предполагам има. Ами, да кажем, специално той, примерно, не пуши, така че не сме почивали много с него. Но пушачите ги пускам поне да изпушат една цигара. И горе-долу час. Не, минимум 2. 2-3-4 часа може да продължи сесията. Ако е целият скалп, би било необходимо повече време. Ако е само за запълване, ще отнеме по-малко време. Така, минали са 3 часа, Да. цялата си го обработила. Той може ли да си сложи шапката и да не му се... Не може. Не, абсурд. Какво трябва да прави? Поне следващите 7 дена е препоръчително да няма шапка, излагане на слънце, парни бани, сауни, спорт, да няма Съкън. потене на скалпа. Секс е забранен. очевидно. Да няма миене Не на се косата смей с шампуан. да не почнеш, защото ще ти падне. Маже се с някакъв препарат, предполагам. Не, няма нужда. Няма. Би могло И- да има лющене на скалпа след това, пак зависи от Няма кожата. някакъв фиксатор да го напръскаме, да си остане там за по-дълго Не, време. на година, на 2. Горе-долу поддръжката е минимум 2 години. А на брада оправят ли се такива неща? Ами не, защото тук доста често се третира кожата, да кажем, повечето мъже са бръснати или минават с машинка, няма такъв дълготраен ефект, не се задържа така добре, както тук. Кожата е по-различна и издръжливостта е Ма не доста върви, ама не... Аз сега като се приближих, виждам къде са точките и къде е косата. Да. Добре, откъде е тази идея? Откъде тръгна? Ами всъщност аз преди това съм гледала процедурата, беше ми много интересна. Отидах в Турция първо на обучение, след това в България. Много се запалих, беше ми много интересно. Тренирах върху пъпеши първоначално, после върху мъж. Върху твоя мъж. Да, той Горкиев. беше първия модел, да. Милия. Добре, аз само да те попитам за нещо. Няма ли някъде, съм сигурен, че са измислили нещо, което да не ваеш с ръка, а да сложиш една каска, да го набудеш? Не, Няма такова нещо. Не. Връчвам ти куп. Благодаря. Заповядай. Благодаря. Това е супер. Имаме купа, имаме победител, имаме човек, който вече изглежда с цяла линия. Невероятно, Габриела, много благодарим за тази Благодаря и аз. среща и за това, че ни показа как технологията, естетиката и самочувствието могат да вървят ръка за ръка.